Намирам се до село Боженица, близко до Ботевград. Решил съм тук да посетя Боженишкия урвич, така наречения. Маршрутът тръгва от беседките на почивната база. Някъде прочетох, че по тази пътека, преди още да направят камъните, каменната настилка, е имало много мухички. И сега има, да ви кажа. Така че не хапят, но ме облитат. Ай, по-нагоре ще снимам пак. Ето, пред портата съм. Значи, определено е доста стръмно. За хора с двигателни проблеми не препоръчвам зима го за около половин час. Но накрая ми се отели вола. Много е стръмна пътеката. Пътя е хубав. Обаче пътеката е стръмна и то в цялата си част. Значи тази крепост, като известни укрепления, тук е имало още преди 5-6 век, по тракийско време. В 5-6 век византийците са правили първите строежи, ранновизантийски строежи. В 13-14 век, вече по времето на Шишмани, преди това на баща му, са били направени още една, била направена още една външна стена. И тук скалният надпис е много известен. Аз, Драгомир, писах. Аз, Севаст Огнян, бях при цар Шишман Кефалия и много зло патих. В това време турците воюваха. Аз поддържах вярата на Шишмана царя. А тук е едно от последните укрепления срещу турците. След като пада Търнов. Едем тук, здраво ли е? Уж е здраво. Самия надпис се намира зад... Ето... Ето така... метална... ограда, за да не драскаме като по колюзиума, както е известно, че правим. Не знам дали се вижда. Аз го виждам. Тук има някакво огромно дърво и в началото на 20 век, мисля, да, вижда се определено. В началото на 20 век се откършва при една буря и се разкрива този надпис. Иначе е много красиво. Дано не завали долу в Ботевград гърми. Ще видим какво ще стане. Тиваме нататък. Определено вали долу в Ботевград. Ето тук се личи къде са били. Къде са били подпорите за вратите. За коловите, с които са укрепвали портите. За пръска и тук ще трябва да търся да се скрия. Тук е било намерено съкровище около този резервуар за вода.
над 1300 сребърни монети от Шишманово време. Е крепостната стена около 2-3 метра. Легендата гласи, че тук е лобното място, горе на камъка на кефалията. Огнян е по-ново, би трябвало да е огнен. Е, не минах по стълбите ми тук. Нищо, трябва да се катерим. Тук са естествените стълби. Ето ги. Мирише на кремък, барут. Означава, че ще вали. Гущерчета. Значи тук е подстъпа, охранявала тази крепост към Софийско. Да, ето. И тук е естествени такива за напояване, резервуари има. Някой е драскал тук, но дали по наше време. Голяма гледка се разкрива. Ще пусна един дрон. Който не е израснал по такива места, където има скали, скални образования, той не знае как наистина мирише на кремък, на барут, когато се приближава буре. Гущер, бабо, гущер. О, наистина е прекрасненько. Тук е можело да се защитава доста добре подстъпите. Опасност от падане.
Ето. Красота. Рит. Майнарит ли? Какви животни идват тук много дарадонки, така наречени. Долу по тъча. Има и халки. Значи тук се практикува скално катерене със сигурност. Красота. И тук мириш и на кремък, на зареден. За заредена кремаклийка. Перфето. Перфето, перфето. Трябва да се внимава за зъмове, макар че е доста погорява тревата, но те обичат такива местенца да се изпичат. Връщам се от запад. Ето тук са били помещенията на външните на крепостта. Стените са се запазили идеално, обаче трябва да се копае, да се реставрира още тук. Че е перфектна като история.
Ето една, две, три. Три стени. Третата наистина най-дебела. Ето тази, която е строена 13-14 век. Ето тук това кръглото покритото е водохранилището. Интересно как са го били направили. Във външната част на крепостната стена на 10 метра, казват. Може да е имало някаква жила тук подземна. Цистерна. Скален параклис. А от долната страна е била. Аз съм бил над него. Да, да, да. Няма да ходя до параклиса. Това е, сега ще ви снимам тук на изхода. Да се види каква е денивелацията. Имате представа.
Ето. Това е наклонът. Не изглежда толкова сигурно на камерата голям, но не е малък. Над 10% е според мен. Това е.